Радиотеатърът за младия слушател представя Къщичка на пуховия ъгъл. Въведението служи за да представи хората, но Кристофър Робин и неговите приятели вече са се представили и сега ще ви кажат довиждане. И така, това е обратното. Когато попитахме Пух какво е обратното на въведение, той каза какво на какво, което не ни помогна много. За щастие, Бухлю не се обърка и ни поясни, че обратното на въведение, мой мили Пухчо, е противовъведение. А тъй като той е много добър на дългите думи, сигурен съм, че това е това. Започваме с противовъведение, но разбира се, това не е за истинско довиждане, защото гората винаги ще я има и който обича мечета, може да я намери. Един ден, когато нямаше какво друго да прави, а пък си мислеше, че все пак трябва да прави нещо, Мечо Пух тръгна към Прашчови, за да види какво прави Прашчо. Излязъл е. Точно това. Няма го вътре. По дяволите. Ще почукам още веднъж силно. За да бъда съвсем сигурен, че го няма. И докато чакам Прашчо да не ми се обади, ще поскача малко, за да се постопля. Колкото повече вали тидли-пум, толкова повече вали тидли-пум. Толкова повече вали тидли-пум и вали. И никой не знай тидли-пум. Колко много, ох, тидли-пум. Моите пръстчета измръзват. Ей, че хубава песничка. И звучи много насърчително за другите. Колкото повече вали тидли-пум, толкова повече вали тидли-пум. И тъй, това, което ще правя, ще бъде това. Най-напред ще се отбия вкъщи, за да видя колко е часа, а може и да си вържа едно шалче около врата. После ще ида при Йори и ще му изпея моята песничка. Пух бързо се прибра вкъщи, но понеже умът му беше много заед с песничката, която се готвеше да изпее на Йори, когато изведнъж видя Прашчо седнал на най-хубавия му стол, той можа само да се почеше по главата от учудване, в чия къща е влязал. Ей, Прашчо, аз си мислех, че си излязъл. Не, ти беше излязъл. Така ли? Във всеки случай, един от двама ни беше излязъл. Часовникът показва 11 без 5. Съвсем закусъчно време. Ще си хапнем по нещо, а после, Прашчо, ще отидем да изпеем на Йори моята песничка. Коя песничка? Тази, която ще изпеем на Йори. Часовникът още показваше 11 без 5, когато половин час по-късно Пух и Прашчо излязоха. Вятърът беше намалял и снегът, уморен да се сипе на вихрушка,
спокойно падаше надолу, докато си намери удобно място, където да се спре и да почине. Понякога това място беше пуховия нос, понякога не беше. А Прашчо изведнъж откри, че носи бяло шалче около врата си и никога не беше чувствал ушите си толкова снеговити. Знаеш ли, Пух, так му си мислих, какво ли би било, ако най-напред отидем у нас и мъничко поупражним твоята песен. А пък на Йори ще изпеем утре или някой друг ден, когато се случи да го видим. Това е чудесна идея, Прашчо, но ще я упражним сега, докато вървим. Няма защо да си ходим до къщи. Това е специална песен, която трябва да се пее на открито, в снега. Сигурен ли си? Да, ще видиш, когато я чуеш. Колкото повече вали тидли-пум. Тидли какво? Пум. Прибави го за мелодичност. Толкова повече вали тидли-пум. Толкова повече Вали. Да, но това беше преди това. Преди Тидли-пума? То беше друго Тидли-пум. Ще те изпея цялата и тогава ще видиш. Колкото повече вали Тидли-пум, толкова повече вали Тидли-пум. Толкова повече вали Тидли-пум и вали. И никой не знай Тидли-пум. Колко много, ох, Тидли-пум. Моите пръстчета измръзват. Не толкова пръстчетата, колкото ушите, Пух. По това време те вече стигнаха съвсем близо до мрачното място на Йори. И тъй като зад Прашчовите уши все още беше много снеговито, а той се умори от това, те седнаха на завет пред вратата на една малка борова горичка. И с цел да се стоплят, цели 6 пъти изпяха Пуховата песничка. Мислих си и си мислих за това. Мислех си за Йори. Какво, Йори? Мислех си, че бедният Йори няма къде да живее. Няма. Ти, Прашчо, имаш къща. И аз имам къща. И това са много хубави къщи. И Кристофър Робин има къща. И Бухлю, и Кенга, и Зайо. Всички си имат къщи. И дори Зайовите приятели и познати си имат къщи или нещо. А бедният Йори си няма нищо. И така, това, за което си мислех, беше да му построим къща. Това е велика идея. Къде ще я построим? Ще я построим точно пред горичката, където няма вятър, защото тук най-напред се сетих за това. Мястото ще се нарича Пухов ъгъл. Ще построим Йориева къща от дърва на Пуховия ъгъл за Йори. От другата страна на гората имаше цял куп дърва. Много, събрани на куп. Благодаря ти, Прашчо. Това, което каза, ще бъде от голяма полза за нас. И затова бих могъл да нарека мястото Пухи Прашчов ъгъл, ако Пухов ъгъл не звучеше много по-добре, защото е по-кратко и повече отива за ъгъл. Ела! Тази сутрин
Кристофър Робин прекара вкъщи на път за Африка и обратно. Тък му беше слязал от парахода, когато Йори почука на вратата. Здравей, Йори! Как си? Още вали сняг. Да, вали! И всичко замръзва. Така ли? Да. Все пак напоследък не е имало земетресение. Какво се е случило, Йори? Нищо. Нищо, Кристофър Робин. Нищо съществено. Предполагам, че не си виждал наоколо къща или нещо подобно. Какъв вид къща? Просто къща. А кой живее там? Аз. Поне си мислех, че живея, но може и да не съм. В края на краищата не всички можем да имаме къщи. Но, Йори, аз съвсем не знам. Винаги съм мислил, че... Не знам как е, Кристофър Робин, но какво да правя с целия този сняг и всички други работи, без да споменавам ледените висулки и тем подобни. Около 3 часа сутринта на моето поле не е много топло, както си мислят някои. Не е притеснено, ако разбираш какво искам да кажа. Не е задушно. Всъщност, Кристофър Робин, само между нас казано, и никому не казвай. Студено е. О, Йори! Затова веднъж си казах, ако се простудя, другите ще съжаляват. Никой от тях няма мозък. Главите им са пълни с сивкав пух и те не мислят. Но ако продължава да вали още 6 седмици или нещо такова, все някой ще си помисли. На Йори сигурно не му е много топло около 3 часа сутринта. О, Йори! Не искам да кажа за тебе, Кристофър Робин. Ти си друг. И така, в резултат на всичко това, аз си построих една къща долу до моята горичка. Наистина ли? И най-вълнуващото е това, че когато тази сутрин я оставих, тя все още си беше на мястото. А когато се върнах, вече я нямаше. Добре. Веднага ще отидем да я потърсим. Понякога, когато някой съвсем вече е взел къщата на някого, той оставя поне 1-2 дребни неща, които не му трябват и би бил доволен, ако собственикът си ги прибере. Не знам дали можеш да разбереш какво искам да ти кажа. И за това мисля. Ела, ела. Ето, тук беше. Ни едно дръвце не е оставил. Все пак човек не бива да се оплаква. Но Кристофър Робин не слушаше Йори, а се ослушваше за нещо друго. Свършихме нашата къща. Това е Пух Възможно. и Прашчо. Вероятно. Ще имам нужда от едно дресирано куче, разузнавач. Свършихме нашата къща, Тидли-бум. О, колко хубава е тя, Тидли-бум. О, искам тя да бъде моя, Тидли-бум. Пух. Та това е Кристофър Робин. Майче се обажда от онова място, откъдето взехме дървата. Ела! О, Йори е тук. Здравей, Йори! Здравей и ти, Мечо Пух. И 2 пъти повече в сряда. Преди още Мечо Пух да успее да попита защо в сряда, и Кристофър Робин започна да разказва тъжната история за загубената къщичка на Йори. Пух и Прашчо слушаха и очите им като че ли ставаха все по-големи
и по-големи. Къде казвате, че е била? Точно тук, на това място. От дърва? Да. О, Какво? казах просто о. Сигурен ли си, че е било къща? Разбира се, че съм сигурен. Никой от тях просто няма мозък. Какво има? Какво става, Пух? Нищо. Всъщност... Добре. Всъщност... Виждаш ли... Работата е в това... Работата е в същото, само че е по-топло. Къде е по-топло? От другата страна на гората, където е къщата на Йори. Моята къща, тя беше тук. Не, от другата страна на гората. Защото е по-топло. Но... Ела и виж. И така Прашчо ги заведе на Пуховия ъгъл. Ето я. И отвън е толкова хубава, колкото отвътре. Забележително. Това е моята къща. Само че аз се построих там, където ви казах. Сигурно вятърът е свършил тази работа. Вятърът е издухал моята къща право над гората и е поставил тук. А тук е най-хубаво. Много по-хубаво. Това показва какво можеш да направиш, когато си създадеш малко грижи. Виждаш ли, Пух? Виждаш ли, Прашчо? Умът преди всичко и после упорита работа. Погледнете. Така трябва да се строи къща. Йори остана да се радва на къщата, а Кристофър Робин се тръгна за обед заедно с приятелите си Мечо Пух и Прашчо. По пътя те му разказаха за ужасната грешка, а когато той престана да се смее, и тримата заедно изпяха Пуховата песничка за снежно време на открито. Един път посред нощ Мечо Пух изведнъж се събуди и се ослуша. После стана от леглото, запали свещта и отиде да провери да не би някой да се опитва да влезе в шкафа с меда. Но тъй като нямаше никой, той духна свещта и пак се мушна в леглото си. Ти ли си, Прашчо? Влез, Кристофър Робин. Утре ще ми го кажеш, Йори. Какво ли може да бъде? В гората има много шумове, но този е съвсем различен. Нито е рев, нито е мъркане, нито е лай. Не приличи на шума, който се прави преди да започнеш да измисля стихотворения. Това е някакъв вид шум, предизвикан от особено животно. И животното е пред моята врата. Така че трябва да излеза и да му кажа да престане. В случай, че няма никой, ще кажа ало. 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 О, ало. Ало. О, ето къде си. Ало. Ало. До кога ли ще продължаваме така? Кой си ти? Аз? О, добре. Ела вътре. Аз съм Пух. Аз съм Тигърчо.
Кристофър Робин знае ли за тебе? Разбира се, че знае. Добре. Сега е средата на нощта, так му удобно време за сън. А утре сутринта ще имаме мед за закуска. Тигрите обичат ли мед? Тигрите обичат всичко. Тогава, ако обичат да спят на земята, аз ще си легна в леглото. Пък утре ще правим каквото ще правим. Лека нощ. На сутринта първото нещо, което Пух видя, когато се събуди, беше тигърчо, застанал пред огледалото. Добро утро. Добро утро. Току-що открих някой, който много прилича на мене. А пък аз си мислих, че от двамата съм само аз. Това е огледало. А огледалото... Извинявай за момент, но нещо се катери по масата. Това е покривката ми за маса. Чудех се какво е. Нещо, което се слага на масата, а върху него се слагат други неща. И Пух сложи върху масата едно голямо гърне с мед. Тигърчо веднага се напълни устата и погледна към тавана. Тигрите не обичат мед. О, аз си мислех, че обичат всичко. Всичко, освен мед. Тогава почакай малко, докато закуся, и после ще те заведа у Пращчови. Там можеш да опиташ от неговото варено жито. Много ти благодаря, Пух. Наистина, тигрите най-много обичат жито. Здравей, Пух! Здравей, Пращчо! А това е тигърчо. О, това той ли е? Мислих си, че тигрите са по-малки от мене. Да, но не и големите. Тигрите обичат жито, затова дойдохме при тебе. Тигърчо още не е закусил. Заповядай, вземи си колкото си искаш. Значи, ти си тигърчо. Какво? Тигрите не обичат жито. Нали каза, че обичат всичко, освен мед? Всичко, освен мед и жито. О, да, виждам. А какво ще кажеш за магарешките будили? Будили? Ето, това е, което тигрите най-много обичат. Тогава да отидем у Йори. Ей, Йори, това е тигърчо. Какво е? Това? Какво казахте, че е това? Тигърчо? Току-що дойде. Аха. А кога ще си отиде? Йори, тигърчо е голям приятел на Кристофър Робин и е дошъл да живее в гората. Тигърчо, ти много не обръщай внимание на Йори. Той винаги е мрачен. Нищо подобно, Пращчо. Днес съм изключително весел. Още не съм закусил. Да, спомням си, че имаше нещо.
Тигрите много обичат магарешки будили. Затова дойдохме при тебе, Йори. Нищо. Аз не ви се сърдя, Пух. О, Йори, не мисли, че не сме искали да те видим. Добре. Как беше името на новия ви Райран приятел? Тигърчо! Ела с мене, Тигърчо. Тия будили ги пазех за рождения си ден. Но, в края на краищата, какво са рождените дни? Днес са тука, утре ги няма. Заповядай, хъпни си, Тигърчо. Това истински будили ли са? Да. От тези, които тигрите най-много обичат. Точно така. Виждам. Олеле! Какво има? Горещо! Пари! Изглежда, че вашият приятел е налапал някоя пчела. Но когато Тигърчо спря да си клати главата, оказа се, че няма никаква пчела, а само няколко трънчета се бяха забили в езика му. Тигрите не обичат будили. Тигърчо, ти нали ми каза, че тигрите обичат всичко, освен мед и жито? И магарешки будили. Какво ще правим сега? Трябва да питаме Кристофър Робин. Той е при Кенга. Кристофър Робин, знаеш ли какво обичат тигрите? Надявам се, че ако размисля дълбоко, ще се сетя. Но предполагам, че Тигърчо знае. Знам. Всичко, което има на земята, освен мед, жито и как се казваха уния горещите работи? Магарешки будили. Да, и освен тях. Добре, тогава Кенга ще ти даде нещо за закуска. Здравей, Пух! Здравей, Прашчо! Здравей... Тигърчо! Здравей, Тигърчо! Тигърчо, миличък, надникни са в долапа и виж какво ще ти хареса. Може ли и аз да надникна? Чувствам се съвсем като в 11 часа. Но колкото повече пъхаше носа си в това и лапичката си в онова, толкова повече неща откриваше Тигърчо, които тигрите не обичат. В това време всички се събраха около бебето Ру да видят как ще се глътне лекарството. Защо трябва? Но, Ру, миличък, спомни си какво обеща. Прашчо, какво е това? Лекарство за усилване. Тигърчо незабелязано се промъкна зад стола на Ру, изведнъж извади езика си и глътна една голяма глътка от лекарството. Тигърчо, миличък! Ура! Той ми изпи лекарството! Той ми изпи лекарството! Ура! Ето какво обичат тигрите. Което обяснява защо от тогава нататък Тигърчо живееше винаги у Кенга и закусваше, и обядваше, и вечереше с малцов екстракт за усилване. И все пак, Пух, не мислиш ли, че той достатъчно вече се усили? Една сутрин Кенга се почувства много майчински и се прииска да преброи неща. Риските на Ру, колко сапуна са останали, 2 чисти петна върху биберона на Тигърчо. И затова изпрати децата на една хубава дълга утрина разходка в гората и им даде кошничка с сандвичи, с салата за Ру и с малцов екстракт за Тигърчо. Докато вървяха,
Тигърчо каза на Ру, който искаше да знае всичко относно това, което тигрите могат да правят. Могат ли да летят? Да, тигрите са много добри летци. Силно добри летци. О, могат ли да летят колкото бухля? Да, само че не искат. А защо не искат? Просто някак си не искат. Трудно е да се обясни това на някой, който самият не е тигър. Добре, а могат ли да скачат колкото кенгите? Да, когато искат. Аз много обичам да скачам. Искаш ли да видим кой може да скача по-надалече? Ти или аз? Аз? Но сега не бива да се спираме, защото ще закъснеем. За къде ще закъснеем? За където и да искаме да стигнем на време. Аз мога да плувам. Паднах в реката и после сам изплувах. Тигрите могат ли да плуват? Разбира се, че могат. Тигрите всичко могат. А могат ли да се катерят по дърветата по-добре от пух? Тигрите най-добре се катерят по дърветата. Много по-добре от пуховете. А на това дърво могат ли? Тигрите винаги се катерят точно по такива дървета. Цял ден. Горе, долу. Долу, горе. О, тигърчо! Наистина ли? Ей, сега ще ти покажа. Ти седни на гърба ми и оттам ще наблюдаваш. О, тигърчо, тигърчо! Да знаеш колко се радвам! И така Ру седна на гърба на Тигърчо и двамата поеха нагоре. След първите 10 стъпки Тигърчо щастливо се усмихна. Нагоре, нагоре, нагоре вървим. След вторите 10 стъпки Винаги съм казвал, че тигрите биха могли да се катерят по дърветата. след още 10 стъпки Забележи, не защото е лесно. и след още 10 стъпки Разбира се, има и слизане надолу. Обратно, което ще бъде трудно. Освен ако някой не падне, което ще бъде лесно. Тигърчо, стигнахме ли на върха? Не. А ще стигнем ли? Не. О, толкова хубав номер! Так му смятахме да паднем с удар на земята, а не паднахме. Ще го повторим ли още веднъж? Не. Тогава поне да си изядем сандвичите, Тигърчо. Да. Къде са те? Останаха под дървото. Тогава мисля, че ще бъде по-добре да ги изядем друг път. Ще прекарам чудна утрин, ако видя Ру. Ще прекарам чудна утрин, щом съм ме чопух. Че изглежда без значение, ако стана по-дебел. Не ставам по-дебел, само малко дебелея. Гледай, Пух, на един от боровете има нещо. Верно, има. Има някакво животно. и Прашчо се хвана за ръката на Пух, да не би Пух да се оплаши. Това да не е някой от най-кръвожадните животни. Ягуар.
какво правят ягуарите? Ягуарите се крият по клоните на дърветата и както някой си върви отдолу, изведнъж падат върху него. Ага. Може би по-добре ще бъде да не минаваме отдолу. В случай, че падне и се рани... Те не се раняват. Те са такива отлични гмурци. Помощ! Помощ! Ягуарите винаги така правят. Викат помощ, помощ. И когато погледнеш нагоре, падат право върху теб. Аз гледам надолу! Пух и Прашчо! Пух и Прашчо! Пух! Струва ми се, че това са Тигърчо и Ру. Те са. Аз пък си мислех, че това е ягуар и още един ягуар. Как се качи там, Ру? На гърба на Тигърчо. Тигрите не могат да се катерят надолу, защото опашките им се закачат по пътя. Могат само нагоре. А Тигърчо беше забравил това, когато тръгнахме и току-що си го припомни. Така че трябва да останем тук завинаги. Завинаги, освен ако се качим по-нагоре. Какво казваш, Тигърчо? Тигърчо казва, че ако се качим по-нагоре, няма да виждаме толкова добре Прашчовата къща. Затова ще се останем тук. Прашчо, какво ще правим сега? Не можем ли да се покатерим при тях? Бих могъл, Прашчо, бих могъл да сваля Ру на гърба си, но не мога да домъкна и Тигърчо. Трябва да помислим за нещо друго. Това е Кристофър Робин. Той сигурно знае какво трябва да правим. О, Кристофър Робин! И Йори! Тигърчо и Ру не могат да слезат от дървото. Аз тък му казвах, че само Кристофър Робин. И Йори! Мисля си, ако Йори застане по дървото и Пух се качи на гърба му, а аз се кача върху гърба на Пух... И ако гърба на Йори изведнъж изпука, колко много бихме се смяли. Ха-ха! Занимателно, но не много полезно. Добре, аз си мислех... Наистина ли ще се счупи гърбът и Йори? Ще бъдем сигурни едва след това. Имам една идея. Ще се съблека пълтото и всеки ще хване по един край, така че Ру и Тигърчо могат да скочат без да се ударят. Да свалиш тигъра долу, без да раниш никого. Запомни добре тези две идеи, Прашчо, за да ти бъде винаги добре. Скачам! Погледни ме как ще скоча, Тигърчо! Все едно, че ще летя. Идвам, Кристофър Робин! Хайде, Тигърчо! Много е лесно! Хайде, ела! Нищо няма да ти стане. Почакай! Само за момент. Една клечка ми влезе в окото. Хайде, хайде, много е лесно. Гледайте! Кристофър Робин, Пух и Прашчо станаха първи, след това вдигнаха Тигърчо, а отдолу под всички беше Йори. О, Йори! Да не би да си ранен. А Тигърчо тук ли е? Да, Тигърчо е тук. Добре. Благодаря му от мое име. Един ден Зайо и Прашчо седяха пред Пуховата врата, за да слушат приказките на Зайо. И Пух седеше заедно с тях.
Беше сънлив летен следобед. Гората беше пълна със сладки звуци и те всички сякаш шепнеха на Пух: не слушай, Зайо, слушай мене. И така Пух зае удобно положение за неслушане и само от време на време си отваряше очите, за да каже. После ги затваряше и казваше: наистина. Всъщност, в наши дни Тигърчо е станал такъв самохвалко, че е време вече да му дадем урок. Как мислиш, Прашчо? Това би било много добра идея. Така чувствам и аз. Ти какво каза, Пух? Изключително. Какво е изключително? Без съмнение, това, което казваш. Но как ще го направим? Какъв вид урок, Зайо? Там е работата. Урок? Къде съм чувал тази дума? Пух, не чули какво каза Зайо? Слушах, но имах в ухото си едно парченце пух. Можеш ли да го повториш, Зайо? Да. Откъде да започна? От момента, в който пухът ми влезе в ухото. Точно се мъчихме да измислим как да изгоним хвалбите от Тигърчо, защото... Разбирам. Ако беше Зайо по-голям, силен и дебел, или по-голям от тигър, или тигърчо по-малък, нямаше тогава тигърския навик много да се хвали. Пред наш малък Зайо да изглежда страшен. Ако беше силен Зайо. Какво казваш, Пух? Нещо хубаво? Не е хубаво. Добре. Имам една идея. Ето каква е. Ще вземем Тигърчо на една дълга изследователска експедиция. Някъде, където никога не е бил, и там ще го загубим. А на другата сутрин ще го намерим. И запомнете думите ми, това ще бъде един съвсем различен Тигърчо. Защо? Защото ще бъде скромен Тигърчо. Защото ще бъде тъжен, меланхоличен Тигърчо. Малък Тигърчо и Зайо! Много съм щастлив да те видя, Тигърчо. Ето защо. Ще бъде ли щастлив да види и мене, и Прашчо? Разбира се. Тогава добре. Не бих могъл да понеса, ако Тигърчо дълго продължава да е тъжен. Не, тигрите никога не продължават да са тъжни. Те преодоляват тъгата с очудваща бързина. За по-голяма сигурност питах и Бухлю, и той ми каза същото. Но ако успеем да накараме Тигърчо да се почувства дребен и тъжен само за 5 минути, ще извършим много добро дело. И Кристофър Робин ли мисли така? Да, той ще каже: ти си направил едно добро дело, Прашчо. Аз също бих го направил, но ми се случи в това време да правя нещо друго. Благодаря ти, Прашчо. И Пух, разбира се. Но къде ще загубим Тигърчо? Аз мисля да го заведем на една много дълга експедиция. Те се уговориха да започнат експедицията още на следната сутрин. Зайо, който живееше близо до Кенга, Иру и Тигърчо, ще отиде от тях и ще попита Тигърчо днес какво смята да прави. И ако не смята да прави нищо, не би ли дошъл на една експедиция с Пух и Прашчо? Ако Тигърчо каже да, всичко ще бъде наред. Но ако каже не... Не, няма да каже. Това оставете на мене.
студен и мъглив ден. Като си помисля само колко мед няма да съберат пчелите, винаги ги съжалявам. Аз не мисля толкова за пчелите, колкото за тигърчо. Ще му бъде студено и мъчно, когато се загуби за цял ден и цяла нощ сред гората. Точно такъв ден ни е нужен. Тигърчо винаги скача пред всички и щом се загуби от погледа ни, ние бързо ще сменим посоката и вече никога няма да го видим. Как никога? Прашчо, докато пак го намерим. Утре или когато и да е. Ела, той ни чака. И така те тръгнаха. В началото Пух, Зайо и Прашчо вървяха заедно, а Тигърчо подскачаше около тях. После, когато пътеката стана по-тясна, Зайо, Прашчо и Пух тръгнаха един след друг, а Тигърчо пак подскачаше. Като ту изчезваше, ту се появяваше отново. Къде сте? Елате след мене. Прашчо, следващия път кажи на Пух. Пух, следващия път. Следващия какво? Тихо. В това време Тигърчо изведнъж се появи, скочи върху Зайо и изчезна пак. Сега скачайте след мене в тази дупка до пътеката. Тук съм! Къде сте? Това е смешно. Те почакаха малко, докато гората стана толкова тиха, че почти ги оплаши. И тогава Зайо се изправи. Ето ни, точно както казах. Мислех си и мисля... Не дей. Тичай, ела. Сега вече можем да вървим спокойно. Какво щеше да кажеш, Пух? Нищо особено. Защо вървим от тук? Защото си отиваме вкъщи. О! Аз мисля, че по-наляво. Ти какво мислиш, Пух? Чакай малко. Знам, че една от лапите ми е дясна. И когато реша коя е дясната, тогава другата е лява. Но никога не мога да си спомня как да започна. Да. Елате. Знам, че е от тук. Когато Тигърчо престана да чака другите, за да ги улови, и се умори от това, че нямаше на кого да вика Ето ме, елате след мене. Той си тръгна към къщи. Колко си добър, Тигърчо. Идваш си точно на време, за да вземеш усилващото лекарство. Аз вече си глътнах моето. Здравейте, къде е Пух? Тигърчо, скъпи, къде е Пух? Тигърчо обясни какво се беше случило и Кристофър Робин отгадна, че Пух, Прашчо и Зайо са се загубили в мъглата. О, трябва да ги намерим. Ела, Тигърчо. Работата е в това, че по някакъв начин сме загубили пътя. Те си отдъхнаха малко в една пясъчна яма сред гората. Пух започна да се уморява от ямата и дори подозираше, че тя ги следи, защото в която и посока да тръгнат, винаги стигаха до нея. И Зайо казваше победоносно: Сега вече знам къде се намираме. И аз също. Ох, така ми се иска да извикам помощ, но изглежда глупаво, когато Пух и Зайо са до мене. По-добре да тръгваме. Кой път ще опитаме сега? Който и да е. И щом загубим ямата от погледа си, ще се опитаме да я намерим отново. О, какъв смисъл има да правим това? До сега търсим пътя и не можем да го намерим. Затова си помислих, че ако започнем да търсим ямата, сигурно и нея няма да намерим, което ще бъде много хубаво. Защото
тогава можем да намерим нещо, което изобщо не сме търсили, което може да бъде точно това, което всъщност търсим. Не виждам много смисъл в това. Не, няма. Но щеше да има, когато започнах. Нещо му се случи по пътя. Ако тръгнем надалеч от ямата и после се върнем обратно, разбира се, че ще я намерим. Аз пък си помислих, че няма да можем. Просто си помислих. Опитай, Зайо. Ние ще те почакаме тук. И Зайо тръгна в мъглата. След като измина 100 метра, той реши да се върне обратно. И след като Пух и Прашчо го почакаха 20 минути, Пух стана. Точно си мислех, Прашчо, че е време вече да си отиваме вкъщи. Но, Пух, знаеш ли пътя? Не, но в моя шкаф има 12 гърненца с мед и те отдавна вече ме викат. Преди не можех да ги чуя хубаво, защото Зайо непрекъснато дърдореше. Но ако никой друг, освен гърненцата, не казва нищо, мисля, Прашчо, че мога да намеря пътя. Ела! Те тръгнаха и дълго време Прашчо не смееше да каже нищо, за да не прекъсне гласът на гърненцата. После изведнъж... Ого! Защото знаеше вече къде се намира. Но още не смееше да каже нищо, за да не се намира там. Ох, ето ви най-после. Ето ни. А къде е Зайо? Не знам. Добре, надявам се, че Тигърчо ще го намери. Той отиде да ви търси всичките. Аз трябва да отида вкъщи за нещо. Също и Прашчо, защото още не съм си ходил и аз ще дойда с вас да ви погледам. А в това време Тигърчо обикаляше из гората и ръмжеше силно, за да го чуе Зайо. Накрая един много малък и разкайващ се Зайо го чу. И малкият и разкайващ се Зайо се втурна през мъглата към него, към приятеля Тигърчо, към великия Тигърчо, към огромния помагащ Тигърчо, към Тигърчо, който подскача и се хвали по най-красивия начин, към Тигърчо, който трябва да се хвали. О, Тигърчо, колко съм щастлив, че те виждам! Кристофър Робин си отива. Никой не знаеше защо щеше да си отива. Никой не знаеше къде щеше да ходи. Никой не знаеше дори защо знаеше, че Кристофър Робин ще си отива. Но по един или друг начин всички в гората чувстваха, че това най-после щеше да се случи. Един ден, когато не можеше повече да чака, Зайо реши да съчини една бележка. Забележи. Събрание за всички ще се събере в къщата на Пух овия ъгъл, за да се вземе резолюция. По заповед дръж вляво, подписал Зайо. Тихо. Пух. Всички знаем защо сме се събрали тук, но аз помолих моя приятел Йори. Това съм аз. Помолих го да предложи резолюция. Тогава, сега, Йори... Не ме бутай, не ме тогава сегавай. Никой нищо не знае, това е изненада. Какво ли не и прочие, преди да започна, или може би бих казал преди да завърша, имам едно стихотворение да ви прочита. До сега всички стихотворения в гората бяха писани от Пух, не чрез приятен маниер, но положително липсващо начало на мозък. Стихотворението, което ще ви прочита сега,
е написано от Йори или мене в един тих момент. Нарекох го стихотворение. Нашият приятел си отива. Аз поне си мисля тъй. Где ли? Не знае никой. Но ще си отиде той. Да се римува с ой. Мъчно ще ни бъде да се римува с да бъде. Много. Аз и всички твои приятели пращат. Искам да кажа, твои приятели пращат. Някак си нестройно се получава. Добре, все пак ти пращат. Поздрави с любов. Краят е готов. Ако някой иска да ръкопляска, сега е време да го направи. Браво! Браво! Благодаря. Неочаквано и задоволително. Много по-хубаво от моите стихотворения. Разбира се, за това съм го направил. Резолюцията е всички да подпишем стихотворението и да го предадем на Кристофър Робин. И така всички го подписаха и тръгнаха към къщата на Кристофър Робин. Добър ден на всички. Добър ден, Пух. Какво има, Йори? Кристофър Робин, дойдохме да кажем, да ти дадем, казва се, написано е от. Но ние всички, защото чухме, искам да кажа, всички знаем, да. Виждаш ли, това е, че за да го направим колкото може по-кратко, то е това, което е. Не виждате ли, че Кристофър Робин иска да остане сам? Без да знаят точно защо, другите започнаха да се измъкват и когато Кристофър Робин свърши да чете стихотворението и вдигна глава, за да каже благодаря, при него беше останал само Пух. Много утешително е да имаш такова стихотворение в джоба си. Ела, Пух. Къде ще ходим? Никъде. И така те тръгнаха и вървяха. От всичко в света, какво най-много обичаш да правиш, Пух? Да ядеш мед е много хубаво нещо за правене. Но има един момент, точно преди да започнеш да го ядеш, който е още по-хубав, а не знам как се казва. Да бъда с Кристофър Робин също е приятно. Да имам пращчо под ръка е нещо много приятелско. Да, от всичко в света най-много обичам аз и пращчо да дойдем при тебе и ти да кажеш: какво мислите за едно малко нещо? И аз да кажа: аз не бих имал нищо против. А ти, пращчо? Аз също го обичам, но от всичко най-много обичам да правя нищо. Как се прави нищо? Просто така. Когато някой идва да те извика, точно когато ти си смятал да го викаш. Какво ще правиш, Кристофър Робин? Пита той и ти казваш нищо. И двамата тръгвате да го правите. Разбирам. Това, което ние двамата правим в момента, е един вид нищо. Разбирам. Това значи просто да си вървиш и да слушаш всички неща, които можеш да чуеш и да не се отекчаваш. Пух? Да? Когато Пух? Да, Кристофър Робин. Аз никога вече няма да правя нищо. Никога вече? Не толкова много. Няма да ми позволяват. Ще ходя на училище. Когато съм... Нали знаеш? Когато няма да правя нищо, ще идваш ли при мене понякога? Само аз? Да, Пух.
А ти ще идваш ли тук? Да, Пух, ще идвам, наистина. Обещавам ти да идвам, Пух. Това е хубаво. Пух, обещай ми да не ме забравяш, дори когато стана на 100 години. А тогава колко възрастен ще бъда аз? На 99. Обещавам. Пух, ако не съм съвсем... Пух, каквото и да се случи, ти ще ме разбереш, нали? Ще разбера какво? О, нищо. Ела. Къде? Където и да е. И така те тръгнаха заедно. Но където и да отидат, каквото и да им се случи по пътя в гората, едно мъничко момченце и неговото мече винаги ще си играят. Радиотеатърът за младия слушател представи Къщичка на пуховия ъгъл. Радиодраматизация от Елисавета Сотирова по едноименната книга на Алан Александър Милн. Участваха артистите Никола Анастасов, Славка Славова, Константин Коцев, Григор Вачков, Петър Пейков, Асен Кисимов, Домна Ганева, Илина Бояджиева. Четец Апостол Карамитев. Музика Петър Мусала Гюлеметов. Тон режисьор Евтим Кокошаров. Звукооператор Асен Саев. Режисьор Мария Вълчанова.